бяха наложени на руското правителство, физически лица и компании в годината след пълномащабното нахлуване в Украина. Въпреки това, икономиката на страната продължава да расте. За това допринесе военната помощ от страна на Северна Корея и Иран, но и иновативното руско инженерство. Русия е доста изобретателна в усвояването на полупроводници от хладилници или други домакински уреди. Те са изтръгвали полупроводниците и чиповете от тези битови стоки и са ги използвали във военното оборудване. Много предприятия също бойкотират Русия. Над 1000 световно известни марки са ограничили дейността си в страната или изцяло са се оттеглили от нея. Москва успя да се справи с всичко това отчасти чрез укрепване на отношенията си с Пекин. От 2021 година насам китайският износ за Русия е нараснал с над 120%. В замяна на това руският петрол постъпва именно в Китай. От гледна точка на Китай има износ и внос. От гледна точка на внос те се превърнаха в най-големия клиент в света за руски нефт и въглища. Западните санкции замразиха активите на Руската централна банка, определиха таван на цените на руския петрол и затвориха въздушното пространство на Европейския съюз за руски самолети. Несмотря на то, що його резерви за рубежом були... Трябва да се отдаде заслуженото на Централната банка на Русия. Въпреки, че резервите и в чужбина бяха замразени, тя се справи с новината и бързо започна да предприема редица различни стъпки за подобряване на ситуацията. Освен това, Москва заобикаля санкциите, като внася западни стоки през съседни държави, като Грузия, Беларус и Казахстан. На фона на това Международния валутен фонд повиши прогнозата за растежа на Русия за тази година от 1,1% на 2,6%.